Аз съм Пламен, това е моят YouTube канал Love Life and Books. Както сте видели от заглавието, в днешното видео ще ви покажа топ 5 любими мои книги, които прочетох през 2016 година. Книгите ще бъдат казани в разбъркан ред, не според това, коя ми е по-любима, просто защото любима не мога да си избера. Започваме с Obsidian на Дженифър Л. Армантрауд. Това е първата книга от поредицата Лукс. Имам подробно ревю на тази книга, ето тук ще го оставя и тези 20, които не са го гледали, могат да го видят. Там разказвам подробно за книгата. Страшно много ми хареса, превод единствено ме дразни адски много, но когато човек му свикна, действително не пречи чак толкова много. Грабно ме с това, че беше нещо по-различно от книгите, които обикновено чета. Историята беше малко по-различна, въпреки че естествено се базираше на клишето доброто момиче се влюбва в лошото момче. Въпреки това книгата е много интересна и със сигурност ще завърша поредицата през 2017. Надявам се остатъка от книгите да не ме разочароват. Какво повече мога да кажа? Главната героиня има блок за книги. Как да не ви хареса книгата? Както ви казах, отидете на ревюта, ако искате да разберете малко повече. Следващата е Ангелско нашествие. На нея също имам ревю. Ще ставя и него тук. Определено една от най-грабващите постапокалиптични книги. Много различна. Като изключим Паднали ангели, която не ми хареса. И така и не дочетох. Не бях чела книга за ангели. И мога да кажа, че съм доста щастлива, че открих тази. Прочетох и втората Ангелски свят, на която ще има ревю скоро. От нея също останах много очарована, така че очаквайте и нейното ревю. Следващата книга е Легендата на Мари Лу. Ето това вече е книга, на която нямам ревю в канала, но искам да имам и когато прочета Героят, аз смятам да го прочета този месец, това е третата книга от трилогията, ще направя цялостно ревю на поредицата, трилогията. Много силна, според мен, антиутопия. Мисля, че по абсолютно нищо не отстъпва на Дивергенти, например, и нямам представа защо не е чак толкова известна, колкото би трябвало да бъде. Четвъртата книга е Аз преди теб на Джордж Мойс. Отново книга, на която нямам, а трябва да имам ревю в канала, защото това е книга, която коренно те кара да промениш отношението си към живота. На първо място. По съвсем различен начин започваш да гледаш на хората в неравностойно положение. И като цяло те прави много по-широко скорен според мен. Страшно емоционална книга, ще плачете, ще се смеете, ще искате да свърши най-напосле тая агония, в същото време няма да искате да свършва книгата. Много разтърсваща. Разтърсваща е най-подходящата дума според мен. Нямам търпение да прочета И след теб на Джордж Мойс, втората книга, и много отлагам с прочитането, защото се надявам да не ме разочарова. Кажете ми долу в коментарите, ако някой от вас е прочел книгата, споделете ми мнението си да я читали или да поизчакам малко. Последната книга, която няма да изненада за никой от вас, всъщност нея смело мога да я сложа на първо място и да й лепна етикета любимата ми книга за 2016 година. Паузирайте видеото и дайте своето предположение долу в коментарите, коя според вас е тази книга. Имате 3 секунди. 3. Край. Трябваше вече да сте го направили. Книгата е Гневът и зората на Рене Ардие. Предното ми видео е именно ревю на книгата, така че няма да се задълбавам в подробности, можете да отидете и да го изгледате. Страшно много ми хареса, прочетох я 2016, прочетох я януари 2017 и смело мога да кажа, че не е само любимата ми книга за 2016, а една от най-любимите ми изобщо. Това бяха топ 5 любимите ми книги. Но сега, докато говорих за тях, се сетих всъщност, че пропуснах една много моя любима книга, само защото не притежавам физическото копие и не можах да я видя и да се седя за нея, за което съжалявам. Така че получавате бонус 6-та книга. Любимата ми 6-та книга за 2016 година е Игрите на глада. Не мога да повярвам, че чаках толкова време да започна тази трилогия. Нямам идея защо. Просто прекалено много се говореше за нея и някак си, знаете, понякога като прекалено много хора ти казват да прочетеш нещо или да направиш нещо, не го правиш по необясними причини, просто загубваш желание. Така че аз изчаках целият този хайп около книгата да приключи и да си я прочета на спокойствие. Прочела съм първата книга Игрите на глада и втората Възпоменяване. Не съм чела човек при смехулка все още, надявам се, след като я прочета, мнението ми да нападне драстично, защото обикновено така се случва, затова отварям прочитането й. Много хора казват, че не е хубав завършек. Ще видим. Сигурно се надявам
Надявам да ми харесва и да не се разочаровам. Историята и героите много ми харесват, но отлагам разочарованието максимално. А пък може да няма такова, кой знае. Ще видим. Благодаря ви за гледането на видеото, надявам се да ви било интересно. Долу в описанието може да видите всичките ми социални мрежи, както и другия ми канал Пламен Димитрова, на който качвам влогове. Не мога да повярвам, че вече минаха цели 5 дни от поредицата ми 7 видеа в 7 дни, останаха само още 2, така че очаквайте ги 8 часа вечерта утре и други ден. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим скоро. Утре. Чао!